О, хора! Това е Counter-Strike. Помните... Не. Само че ще играем с ботове на Deadest. Ще играем на Easy, защото съм noob и... Старт! Мисля, че ме чувате добре, миналия клип не се чува добре, затова за миналия клип усилете си звука. Няма какво друго да кажа. Ще бъдем от терористите. Тогава, щом сме от терористите, ще играем DOS. Сега изчакваме. Готово, само че вече си... така. Къде тръгнахте? Чакайте. На тройката. Ще си вземем мамо. Винаги гледайте, тия са тапаци. Друго няма ни трябва. Аре, let's go. Аз забравих откъде почваме, че съм терорист. Абе, не на Deadest. На Deadest 2. И добре, ще играем една игра тук, защото не ми е познато. Леле как гърми, искам. Просто ужас гърми. Как може да го правя толкова силно, бате? Къде са? Аз не ги видях, тия ми го намалиха. Не зареждай. Това е наш бе, аз го стрелям. Защото съм нуп. Казах ви. Оле. Сега ако може да си променя играта, ще е супер. Не. Disconnect. Deadest 2. Сега ще бъдем с една тенекия. С тенекията, къде е обаче тя? Те е тенекията, моята тенекия. Е така, гледайте какви сме. Чекай бе. Къде сте? Илюзия. Илюзия. Тук няма никой илюзия. Защитете бомбите. Фак. Къде бе? Фак. Откъде? Не! Аре, живни ме, бе. Кога ще ме живне това? Да. Няма да ме живне, забравил съм. Айде, това сме ние, давай райфъл. Би го тоя, бе. Би го тоя, бе. Фу. But seriously. Гаси бота. Да, презареждай насред пътя. Беги, бе. Беги, бе. Не, то отива към бомбата, бате. Гасите панара. Сега нема съм с тенекия, ще съм... Къде е това, бе? Да. Това бате картечка. Както в GTA 5, че тъга не беше истина. Че картечка, това беше минигън, но приличаше. На картечка, фак. Къде си? Къде си тръгнал, бе, Гошо? Гошо тръгнал с тия наденици, а си ги продава.
Къде сте? Абе, не! Пак! Забрих! Пак! Бате! Къде сте? Спищак, бате! Про! Аз наистина съм про мастер спищак. Пак би! Прикривайте ме! Прикривайте ме! Бате! Примари! Секундари! Cancel! Бате, що ми килна? После ще ходим на ярда. Това е наш. Споко. Бомбата е оттам. Крийте се! Фак. Сега ще мрем. Бягайте! Ето отиваме на ярдо. Чакай бе, не съм почнал пъти. Мисля, че каза, че на ярда има. Да, наистина има някъде на ярда. Къде? Ама не бе, гаси кривото. Криваче. Тай криваче да го опаче. Оле! Би го тоя бе, би го тоя бе. Камон, към ярда, камон. Нема никой, айде. Чеки малко бе, къде тръгнахте бе? Идвайте тук бе, да ги превземат ли? Хора! Вой, самре. Това не е видял. Come on, guys. Чисто е. Пушка. Оп. Идете, камон. Бомбата е плантата. Това наш ли е бе? Наш. Бързо към бомбата. Вие си знаете, ботове, къде е бомбата. Значи е горе. Пак. Къде? Бързо горе. Хора! Бързо! Бегите! Бомбата! Само Джордж остана от нашите. Оле! Да, го, на тебе ти е лесно да гражеш. Чакай. Кевларо. Айде с Кевларо. Къде? Гаси! Хора, представете си ме, че съм нуб. Аз съм си реал нуб. Къде е? Беги! Тепене. Тепене. Пака.